Здравейте, пак съм аз, Виктор БГ. Днес ще правя туториал как да си сложите мод на Агарио. Да, това е много лесна работа. Почвате Агариото и така ви изглежда играта. Нали, тук са настройките и всякакви глупости. Като сложите мода, можете да си слагате хем скин, да имате IP-та на сервери, такива глупости, да. Първо, трябва да влезете в tempermonkey.net. Тук това ще има линк в описанието. И да напишем tempermonkey stable. Да. Това го махате и цъкате add. И след това след това отивате на това ще е друг линк, agariomods.com и цъкате click to install script. След там секундите цъкате here и install. И сега би трябвало да е готово, да ви излиза ето тук. Момент, само го изчакаме. Да, мода ви е готов. Това го изключвам. Значи сега ще ви покажа как да сложите и скин. Значи тук и с много скинове. И хората деца с мода, само те могат да ви виждат, другите не. Добавени са много скинове. Примерно ето този мен ме кефи. Копирам го и го поставям и е готово. Което така това е IP-то на сервера, който сте и така можете да го давате на приятелите си, да го пишат тук и да влизат. Сега като напишете това е скина, трябва да бъде точно така и то ви е готово. Само малко да зареди. Също така и с мода ще ви лаги много повече, това е лошото. Да. Опа. Ето. Ето. И има и звуци. Айде. Да, това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Виктор БГ и се абонирайте за мен и чао.